Здравейте, приятели! Знаете ли, че можете в Roblox Rivals да направите един таен хак, обаче ще трябва да сте сами. Първо ще ви покажа всичките ми оръжия. Да, днеска игра до седят нощ в гората, която вече не е много известна, ама айде. Дайте продължаваме към видеото. Просто натискайте точечко или ако ви стигне до половината, е така направете. Чакайте, не е така, обърках се. Е така направете и ги заплашвайте и така всичко става. Ай сега чайте да ви покажа оръжията, че правей Имам нормални оръжия, но имам и три даже ненормални. Да, тук при пистолетите за сега всичко е нормално, но ето това не е нормално. Ей, сега ще ви покажа. Е това. Вижте, имам скина му и друго не е нормално. Имам това също. Чакайте малко, че и това също имам. И последното. Ето това, което е за снайперисти. Ще ви покажа трика е там къде тестваме. И ако се чуете за какво това е тук, то е да тествате някакви работи. Ето тук идвате. Пазим дагери, защото те са ми новото любимо оръжие. Просто и ако си мислите, че хака е тук, не. То е много по-яко тук. И сега само гледайте какво трябва да правим. Вижте, тя човечета, нали мога да ги убием от първия път. Чайте, че не успя да се хлъзна. Вижте, да, нали можем. И сега гледайте какво ще направим. What? Оня как го направи, бе? Гледай сега. И шотгън, бе. Не трябваше в главата, бе. Но пак ще го опитам, бе. О, what? Той смаше много яко нещо. Моля да успея. Бам! Да, това трябва да се получи, което тук що видяхте. Пък вижте, те колкото и глави да им набият, те намират просто. Колкото и глави да им бия, те просто са. И да, дайте да излезем и ще играем с някой, ако може. Ако не, преминаваме към хака просто. Моля да дойде. Езуе, някой ще играе с мен. Не, че искаме тук, моля. Yes! Тук съм снайперист аз. Аз съм снайпер. О, не, то си играя снайпер. Играя снайпер, то си. Камък, ножица, хартия. Ето ти е един снайпер. Това нямаше никога. Маля, ето го снайпериста, брат. Как ме ви... Да, това беше очаквано. Ма той е на компютъра, брат. То не трябва да е толкова лесно. Сега вижте. Имам катана. Той няма. Еми като нямаш катана да ти е тъп. Или сега представете си да има. О, what? Моя брат ме джойна. Хари. Не мога гледате името на мен. Той не е много добър. Само 52 точки. Ето го, идва. Ма чай, бе, ония къде отида, бе? Аз го изтървах. Еми тъпо. Здрасти, Хари, видяхте, че играеш, но аз нямам видео на моя сега. Да, даже... видях го. Хари, махни се, моля се. Моля се да разниш ми. Просто. Оп, махни. Не, къш. То се е автоматична пушка. Маля, това беше инсейн. То с май се изнерви. Какво стана, бей? Еми, той ме уби със снайпера. Той и аз се изнервих. Ако чухте... Да. И, чайте, вижте какво правя сега. Кобра, куче кобра, айде бегай ти от тук, защото ще ти забия този снайпер в главата. Нямаше пак рима. Хора, аз съм кът не геймър просто. Мале, как не дойде? Асаут Райфъл, че ли ще ми играш, бе? И знаеш ли какво ще ти направя, бе? Направо не знам на какво ще направя. Аз просто не мога да направя нищо. Ето ти, бе! Такъв.
хора, аз съм много тъп. Той може да дойде от тук. Ай, умирай, бей, бълка. Я вижте какво съм научил. Е така, просто. Има брат, после че не да бъдва ми. Шегувам се, просто аз съм слаб. Не гледайте, че имам всичко и някакви други работи. Това е просто, защото аз съм pay to win. То всички ютубъри са pay to win, нали да? Аз не съм чак много добър ютубър, обаче. Омага. Видях го, видях тебе, бък. Омага, ето го, знаете, че е тука. Ман, аз съм най-слаб. Даже съм по-слаб от не геймър, хора. Вие представяте ли си? Кажи, Хари. Снимам, казах. Не разбрали. Не слушайте, брат ми. Той просто иска да играем винаги Roblox и ще реве. Моля, само не показвайте това видео на кака, че сега не ще победя. Не, махай се, бей. Абе, Хари, снимам видео. Спри вече. Хора, и сега идвам. Айде, Хари, идвай. Това си без това умрях. Айде, идвай най-накрая. Хора, Хари е адски слаб. Затова ще го убия 5 пъти. Ей, сега ви казвам, не сега. Той не мога ме убива със снайпер. Ама... За жалост пак той има едно нещо, което му купих. И познайте какво е то. Ето това. Забравих как се казва, защото съм безчувствен вече. Ето го Харито. Ара, Хари. Ротка. Най-накрая дойде. Не бе, абе защо се махна? Ами да. Той не беше с... Чакай, не. Излез. Чакай, приеми. Ай сега да те отрепам. Нали искаш това? Хора, той е много добър, само да кажа на това. Аз игра с Assault Rifle. Имам... Виж какви пистолетите. Да, Хари, играй си там и не ме занимай. Въпреки че аз игра с тебе. Имам скрит коз в ръката си, хора. И това е това, защото почти ще го ланшотне. Това, да. Вижте какво имам. Той го има, ама все едно го няма. Хари, съм не душ, нали? Снимам видео. Просто го правя за видеото. Хора, сега ще му направя мазин кейк, защото ето. Не. What? Ти се сам. Това е това не играеш, бе. What? Чай, аз те убих. Ей. А що не играеш с RPG-то? Покажи на хората колко си добър с RPG. Е това. Покажи им колко си добър. Хора, сега Хари ще играе с RPG. Аз съм много слаб срещу RPG. Само да ви кажа. Ето го. Не. О, не успява. Добре. Уй! Здрасти. Бам! Омага. Исках просто да ти кажа здрасти, че почна с RPG-то. Не! Опа! Кой избега? Бам! О, хора, аз му прескачвам всички патрони. Не. Омага, това беше на късно. Еми, остави го на едно кръв, както мога видите долу. Сега ще го направим мазен кек, защото да знаете, бъдете готови. Така, ще... Аз взех друго оръжие. Яко си взех? Assault Rifle ли? Не, друго. Чакай, аз не съм готов, не съм избрал оръжие. Ти вече тръгваш вече. Пейте. Защото аз му купих RPG-то, да знаете. Аз му го купих с моите Robux. Pay to win така. Pay to win.
Той буквално на всяка игра иска да го кера. Да му дам всичко, ама той е едва на 4. Нищо лошо няма да му дам. Ма иначе е добър на някои игри. Аз съм зле на някои игри обаче. А пак игра повече от него Roblox. Как ме уби така. Как ме уби, не знам. Ма сега ще му играя и аз такова оръжие. Имам. Чакай, Хари. Имам пак скрит кос в ръката си. Хора, вижте това. Той няма да го очаква. Лад, ти къде, бе? Ето ме! Виж къде съм! What? Тебето няма. Здрасти. Пау! Айде, умирай, бе! Не, какво? Опа! Аз просто гледах в неговия телефон да го видя как ще умре малко. И аз просто забравих, че трябва и аз да играя малко. Нищо. Чайте малко, че... Ехо, Хари! Оцели ме! Тинк! Добре, Алекс. Имам двама братя. Малко ме дразнят, но нищо. Пам! Хора, трябва да спра до тук, защото... Добре, Алекс, чакай.